Здравейте, аз съм Александър и това е епизод 22 на GTA 3. Сега не завършихме, доколкото се спомням, мисията, която бяхме започнали в 21 епизод. За съжаление, понеже аз не знаех каква кола трябва да откраднем. И затова сега ще видя на таблета мисията. Само ще спра на пауза играта. Така. Опа, защо влизам в Google Play? Така. Трябва да видим мисията. Мисион. Тук ли си, бе? Да. Добре. Окей, защо не може да... Мисион... Извинявам, че ще се бавя. Първо ще отида сега до мисията и ще се опитам така да пиша смисъл. Мисион, да ще видим. Я да видя в статистиката до коя мисия съм. Не знам опцията. Тук не пише. Мисион, скоро бехме на 30, некоя да е на 40 ще видим. 400. Ама аз избрах GTA 3. Ето защо. Само трябва да напишем името на мисията. И знам се, че се забавям, просто трябва да видя как да я мина. Изкари се, бе. Така, мисион... така, след тази мисия 37, значи сега сме на 8 въпрос. Чакай. Как ни се казва мисията, само да видя. Дали тази е същата. Дано да е същата, понеже. Deal Steel. Ето е мисията. Сега ще видим какво ще трябва да откраднем. Гледам я на таблет. Така, тук съм. Сега ще видя каква кола трябва да открадна. Добре. Значи сега тук в мисията трябва да отидем да следваме буквата Н, доколкото виждам. Надявам се да е вярно. Надявам се да е вярно. Това кога трябва? Сега вече. Значи трябва Кадилак да вземе. Кадилак. Ето! Сега трябва. Значи, който се затруднява, трябва да вземете Кадилак. И ще вземе някакъв човек, доколкото виждам. Беги! Иди!
Ще има екшен. Предупреждавам. За само да вземем това. Това кит ще му помогна много да мине мисията. Айде! Качвай се около по-бързо, че не мога да чакам. Ще минем 3 мисии. И когато не се провърне някъде, ако се провърнеш, ще бъде. Нещо, мишката ми се изключи. Какво? Да. Нещо говориш ли? Затвори. Сега трябва да ги убивам. Трябва да убивам приятели си. Ало? Окей, да знаеш, че си говорим с теб от таблет. И не се чуваш, мисля, че на видеото, защото таблета ми е... Мисля, той е до компютъра, ама. Така, сега трябва да взривиме тия коли. Мен да си отдалечиме кадилака, че мой той да гръмне. Чакай, не искам да се качваш. Добре, човек. Ай бе, качи се, що не искаш. Ма сега пак трябва да си. Така, готово. Тук ли си, бе? Добре. Сега като мина тия 3 мисии, ще извънна от компа. Ама няма да затварям сега, чули? Като спра това епизода. Така, сега трябва да го откараме някъде този човек. Взехме някакъв куфър, доколкото избрах. А ти кой ми беше написала? Окей. Защото чух колу. Такова звук за, че някой ми е писал. Не си ти, значи. Добре. Така. Леко, какво се буташ, като че ли си овен? Ето може и да си овен, но не знам. Така. Сега трябва да пристигнем до късно. Ето, показва ми някакво съобщение. И сега ще видя какво пише. Писала си ми Ехо.